приятели! Добре дошли в Плевен! Ooh, baby, I love your way every day, yeah, yeah. Ooh, baby, I love your way every day. Shadows grow so long before my eyes, and they're moving across the page. Suddenly the day turns into night, far away from the city. But don't, oh no. Давай! Здравейте, днеска петък, обаче няма да говорим за карането. Аз ще ви покажем невероятното трасе към Плевен. И ще кажем с годините колко по-зле стават нещата. Този уикенд сме всичко на всичко 60 човека. А като гледам как е вече пистата и въобще как са нещата тук, ще става и по-зле. И няма да има и толкова хора. Не знам каква е тази държава, какво се случва, не може да се строят молове, по 40 в София, да нямаме една писта, вече сме жалка работа. И на трак дните събират повече хора, отколкото на състезанията. Реално сме по максимум 10 човека в клас, това е трагедия. Дори няма къде се сменим гумите. Вече и Дълмоб ги няма. Бедстваме тук като луди и не може да сменим една гума. Даже няма откъде си купиш, ако нямаш гуми, не караш това е. Ето сега ще ви покажем тук къде точно караме. Това реално трябва да е писта, а тук са едни конуси. Брат, това слънце толкова прекрасиво всичко, че не мога да покажеш колко е гадна писта, брат. Но въпреки всичко се забавляваме. Тук сме свикнали, караме. Това са условията, които разполагаме. Идваме и караме. Мъчиме се колкото може толкова. Гледаме сме по-безопасни. Повече внимаваш, да. Няма ги хуите завои, няма го хуя асфалт. Но с това разполагаме. И въпреки всичко ще е по-хубаво да се кара тук и по пистите, отколкото да се мислиме за пилоти по пътищата. Dance on the floor.